Малко преди 8.30 сутрешния информационен блок на Нова Нюс продължава. Жители на няколко населени места в община Павел Баня отново излизат на протест днес. Те не са съгласни с изграждането на инсталация за производство на формалин. Георги Мане сега ще ни каже повече за техните искания. Добро утро! Добро утро! В центърът на курортния град Павел Баня сме. Започва събирането на хората. Малко по-късно започва и заседанието на местният общински съвет. Идеята, която тук насетне се очаква да се реализира, е местният парламент тук в курортния град Павел Баня да приеме декларация, в която също и като местен орган на властта да изрази своето несъгласие за изграждането на инсталация за производство на формалин. Нещо, което хората мотивираха като опасност за замърсяването на долина на розите в региона, с последствия за здравето, за природата, за водите. Припомня ви, че през миналата седмица тук при тях пристигна и служебният министър на околната среда и водите, Росица Карамфилова, която пое твърд ангажимент. Ангажиментът е свързан с това, че при протестиране на определението на регионалната инспекция по околната среда и водите и на направеният увоз там, тя сама лично ще започне проверка на документите. Тук са част от протестиращите първо и към това започна ли протестът от първият увоз, излизаше, че изграждането на такава инсталация в общи линии няма да наруши живота в региона. Нещо, с което вие сте безкрайно несъгласни. Заявихте, че ще го протестирахте и получихте уверението на министъра. Добро утро! Искам да кажа, че така иначе всичко ще се обжалва по законовия ред. Проблемът е много голям, защото в този регион единствено би трябвало да се развива туризма и земеделието. В никакъв случай не бива да се допуска химическо производство. България от всички национални катастрофи е извеждало единствено земеделието. А ние, допускайки химическо производство, ще затрием туризма, ще затрием земеделието. Най-голямата сила и най-голямата власт, това е местната власт. Ние очакваме, всички дишаме един въздух, всички ходим по тази земя, ядем една храна. Въпросът е подкрепа и от местната власт, която ще застане, вярвам, че ще застане на наша страна и няма да се допусне такова химическо производство в региона. Благодаря. Притесненията на хората са и свързани с това, че се променя климата, променя се водата, притеснявате се за въздуха. Това ли е причината да протестирате и днес тук в Павел Баня? Здравейте, аз съм Диман Михайлов. Добро утро и на вашите зрители. Ами притесняваме се, да, защото и до сега инсталацията доста замърсява въздуха. Имате предвид, че там е вододайната зона на Казанлък и Стара Загора и се притесняваме, че по този начин и водата ще се натрови и ще се зарази. Така че ще пострадат и Казанлък, и Стара Загора, и язовир Копринка. И общо взето сме против химично производство в Розовата долина. Розовата долина да се остане чиста за розово производство и за балнеолечение тук на туризма. Това, което беше направено като доклад от предварителната оценка, т.е. от направеният доклад за въздействието на околната среда и водите, показва незначителни отклонения във въздуха и няма опасност за водите и за хората. Защо вие сте несъгласни с този доклад? Ами ние сме несъгласни, защото то на документи всичко е точно, обаче ние, които дишаме този въздух, е съвсем различно. Значи аз съм бил една събота там в Горно Сахарни на гости, не можеше да се диша. Не можеше да се диша и това е още преди това инвестиционно намерение. А сега като започне това инвестиционно намерение и над два пъти се увеличи химичното производство, значи смятайте за какви отрови ще става и за какъв въздух. Сега към представители на местният парламент Николай Марков. Днес какво се очаква да се случи тук в Общинския съвет в Павел Баня? Един или са всички представители на партиите? Днес е входирана декларация, която първоначално бяхме внесли няколко от общински съветници. Тая декларация впоследствие беше подкрепена от всички с пълно мнозинство и днес ще бъде гласувана като първа точка на сесията на общински съвет. В интерес на истината искаме да заявим, че сме против инвестиционното намерение, най-малкото в този му вид, и не искаме едно дървообработващо предприятие, каквото е класифицирано, да се превръща в химично такова, защото самото инвестиционно намерение по
удвоява капацитета на така наречените лепила, нали, така си ги знаем и ние в района, които ще се произвеждат и ще достигне до 88 000 тона годишно. Значи става въпрос за тонове на ден производство, включително нови такива химични вещества, които ще са нужни за фабриката. И така се замитат нещата, че това са световно известни лепила, които са нужни за тези ПДЧ плоскости. Лошо няма да са световно известни и световно да се използват, но защо трябва да се използват в границите на населеното място и до къщите на хората. Разбирате ли, това е нашето притеснение и се надяваме с всички законови мерки, с протести граждански да успеем да стопираме това инвестиционно намерение най-малкото в този му вид. Смятате ли, че ще успеете от тук нататък една много дълга административна битка обаче предстои на този инициативен комитет? Ще успеете ли да се преборите и да стигнете до край? Ще обжаваме всеки момент решението, което излезе преди няколко дни. Така че дори съда да се произнесе или пък институциите в така наш ущърб на всички тези хора, които сме се събрали, смятам, че гражданското общество в България го има и като гражданско общество можем да променим и решенията на власти мъщите, а пък и по конституция се вменява на нас гражданите да искаме да живеем и да дишаме чист въздух. Благодаря ви. Протестът и хората тепърва започнат да се събират. Заседанието на Общинския съвет стартира само след минути, на което се очаква всички представители на политическите сили също да подкрепят жителите в Павел Банско с намерението да не се изгражда цех за производство на формалин в дървообработващо предприятие в село Горно Съхране. Благодаря ти. Ще продължим да следим този случай и решенията, които ще бъдат взети през днешния ден.